предлагаме Radi Footwear, една марка, представяна от Jay-Z, от Flowrider, от T.I., от will.i.am, дори от Justin Bieber, който сигурно сте чували. Това е 420 топ модела. Наистина, това е електриково зелено, жълто, розово и синьо. Определено ще ви направят по-различен, но със сигурност няма да ви направят по-женствен, а ми напротив много как да ви кажа, екстравагантен. Ако не ви харесва това цветово съчетание, имаме и да ги наречем златисти. Златистия модел на 420 топ, дебел език, уникален, просто нещо, което определено ще забележат нежните половинки във вашата компания или във вашите хора, които ви заобикалят. Имаме и черен модел на това, който е така доста лъскав. Ако сте човек, който си пада по блинк-блинк, това е вашата обувка. Невероятен кец, пак ви казвам, невероятно качество, просто едва му клепим лепенките, което е достатъчно. Езика е голям, Radi Footwear навсякъде, пак ви казвам, Jay-Z, T.I., Flowrider, Justin Bieber и will.i.am. Нека ви покажа един друг модел, който ние имаме в наличност. Имаме го и го предлагаме на вероятна цена, която може да видите в сайта или в фейсбука на Brand New. Това е Straight Jacket модела, който определено може да подчертае вашата мъжественост и пак казвам Straight, не е хомо, не е би, а е Straight Jacket, така че няма какво се притеснявате, ако сте истински мъж, да сложите една такава обувка. Продължаваме напред с невероятният бял цвят, който в интерес на истината в началото казах, че е доста обикновен, но също става обувка, ако я сложите, просто няма да сте обикновен със сигурност, или обикновен е просто гадна дума. Даже за хората, които трябва да гледат това видео, обикновени хора няма. Всеки е различен, всеки е много готин, може да бъде още по-различен с Radi Footwear. Просто уникална работа. Както виждате, голямата лепенка може да извадите, може да си извадите хубаво езика. Нека да ви покажа и тук. Виждате, самата материя е мекичка, пръста ми потъва. Луда работа. Radi Footwear, емблемата навсякъде, за да се знае, че това нещо не е шега работа. Дишаща материя, предпазна мембрана, която не допуска боклуци да влизат вътре в самата обувка, ако случайно някъде стъпите, където е прашно. Но знаете, че в България пръха е почти навсякъде, не се чисти. Друга марка, която ние, пак ви казвам, искам да наблегна на нея, е Coogi. Знаете за какво става въпрос. Хората, които слушат хип-хоп, хората, които слушат R&B, хората, които въобще харесват тази култура, знаят за какво става въпрос. Пък дори хората, които се обличат така, но слушат и друг вид музика, определено тази обувка разчупва представите за кец и за визия. Виждате, тя не е някаква тупаница, където ще си сложиш на крака и ще изглеждаш нелепо, напротив. Тя е много прибрана обувка, много стилна. Просто е екстравагантна и дава различен, просто пречупва вашата визия доста добре. Както виждате, връзката може да бъде прекарана от тук. Може да бъде. Аз не съм много голям специалист, малко ми пречат ръцете, лично мен мама и тата винаги мина такова от обувките. Но определено тук може да бъдете и артист в това отношение, защото има няколко начина, поне аз се сещам, където не ги знам тези работи, се сещам как да си навържете обувките. Пропуснах нещо да ви кажа за Radi Footwear. Предлагаме и друг цвят на каишките към Straight Jacket модела, който, ако примерно нямате нищо лилаво, обаче имате нещо бяло. Слагате си бяла тениска шпиц, както носят сега повечето хора, бяла тениска шпиц, и нямате нищо лилаво и затова си сменяте каишката с бяла и ставате като ункомплектован пич. Продължавам напред, аз не вратите неща. Да се върнем на Coogi. Предлагаме друг модел на Coogi. Уникален, черен, различен. Малко ми наподобява на скейтърските кецове, е така, ако го гледате, но само така. Което не е лошо. Има хубав дебел език, който е скрит зад голяма хубава качествена лепенка, който може да извадите, ако обичате да го носите така, или да приберете без да ви притеснява крака. Както виждате, нещата са на друг левел, запечатани,
хванати с капси, не залепени слепило, не пришити, ами фанати с капси. Виждате уникална комбинация от кожа, от други изкуствени материали и естествено тук, където трябва най-много да ви убива, всъщност няма как да е, защото тук има 1, 2, 3, 4, 5 омекотени възглавнички, които пазят вашият ахилес, ако не се бъркам, от нараняване. Демек, вие ставате един доста важен човек в тази обувка. Друг модел на Куджи, който предлагаме е този, който, както казах, е направо извънземен, уникален, 3 лепенки, които са уникални. Може да видите и самата материя на езика и той е доста дебел, но не пречи на кръка. Когато го сложите, той захлупва кръка много приятно и създава усещането за доста качествена обувка. Невероятен кец, може да видите гаранция за качество навсякъде. Ние тук в Brand New не предлагаме бокуци, не предлагаме ментета, само яки работи. И като заговорих за яки работи, предлагаме и кадилака на кецовете въобще в света. И буквално истинския кадилак, може да видите тази емблема, която няма да падне, ако влезете в локва или някъде някой ви намокри. Доказателство за това е, извинявам се, оригиналната емблема на Кадилак, отдолу пришита кожена, с топъл печат върху кожата, уникална работа. Много семпъл модел, много хубав. Направен е специално за хората, които знаят какво е качество, които знаят какво е хубава визия. Виждате, че няма нищо прекалено в тази обувка. Просто е изчистена до съвършенство и само един човек, който определено има вкус и знае какво да обуе, ще си я купи. Но ще си я купи на една разумна цена. Не си мислете, че тази обувка се доближава до цената на един Кадилак. Напротив, може да видите цените още веднъж на сайта на Brand New или в нашата официална Facebook страница. Както казах преди, ние имаме по нещо за всеки, както и за нашите дами. Това е Apple Bottom с марката на Nelly, рапърът Nelly, ония The Roof is on Fire, ако не се бъркам и така нататък. Уникална, просто искам да видите изработката, уникален кец за вашата половинка или за вашата любовница, може би, защото когато се подарява бельо, знаете какво означава, но когато се подарява една хубава обувка, винаги има още какво да се желае. Уникална ябълка, която не е пластмасова, която е с инкрустирани камъчета от вашата половинка. Обича камъните, определено това е нейното допълнение към тоалета, ако има хубаво малко глезенче, знаем, че всички обичаме тънките глезени. Тази обувка го подчертава и го прави още по-желан. Същото извършва и този модел кецове, който е на марката Dereon. Тя е дело, както казах, на Бейонсе и нейната мама. Виждате ги даже тук на етикета. Какви прекрасни жени, но не за мен. Не искам да прекалявам с хвалянето на тези марки, на тези неща, но искам да видите самата връзка какво представлява, как е изплетена. Ето. Тук може да си прочетете, имате послание от Бейонсе и Тина Ноус, а Тина Ноус е нейната майка. Има какво да ви кажат, да ви благодарят, че все пак сте се спряли. Ето виждате, просто гаранция за качество, няма го тази подметка, която я отливат в Китай. Въобще, тук в шоурума на Brand New имате какво да си харесате, имате какво да си купите и разбира се, качеството тук при нас е на първо място, а на първо място отново сте и вие, нашите клиенти. Много ги обичам те.